Много се забавлявахме. Да, много яко. Между другото, кинито, кога мога да се върна? Какво? Не. Ще останеш тук. В края на краищата, аз и ти сме приятели. Приятели за винаги. Нещо не разбирам. Имате две възможности. Или оставаш тук за винаги. Или ще е лошо. Ти луд ли си? Мога да ти предложа по-строго лечение. Аз Робик. Аз Кими. Какво, приятели? Ставаме много добри в отвличането, а? Гола, питай. Но изпусна спускане, отвличане, влачене, катерене обратно. Чакай. Хай! Какво може Ципън? Грустни. Глапите. Какво правиш тук? Пуснете ни, красиви чудовища! Какво правиш? Добре. Какво глапите?